Цитата контрола на Берое успех на Созопол с 6 на 0. Господин Колев, предполагам, няма как да не сте доволен от този матч. Не, напротив, има неща, от които не съм доволен. Преди малко ги казах в такъв общ вид на играчите, на някои от тях. Нали, ще имаме анализ на матча. Но този резултат няма как да ме заблуди. Така видях и доста нередности, въпреки че така не допуснахме в дефанзивен план кой знае какви грешки и ситуации пред нашата врата нямаше почти. Така съпротивата ни беше на необходимото ниво. В първия матч в първенството ще ни очаква значително по-труден матч. За 48 часа Берое изиграха две контролни срещи, трябва да се върнем към снощния двубой в Кърджали. Мнението ви за матча и снощи, така доволен ли сте от това по принцип кондиционно, че от Берое изиграха тези два матча? Ами имаха определени минути да изиграят вчера играчите, които нали, по-малко са взели участие. Доволен съм от вчера също от старанието на повечето, които започнаха матча, играха 65 минути, дори някой малко повече. Смятам, че също нали, квалитетен отбор като Арда се представиха на необходимото ниво. Да, допуснахме два гола, но същевременно и допуснахме много малко шансове пред нашата врата. И от включването на останалите, които днеска пък започнаха другия матч, също съм доволен. Така изиграха тези 25 минути в много добро темпо. Имате топци пред себе си, както казахте в София след матча на някои постове, обаче кога да очакваме последните допълнения, всъщност те бяха едни от първите и имате ли вече готов състав с главата? Ами, единият футболист ще пристигне в сряда в България, другия ще пристигне в следващата събота. Очакваме единия да е на така добро кондиционно ниво, да може да се включи веднага с малка адаптация, докато централният защитник, който очакваме, трябва да го видим в физическо състояние и да постъпим с него разумно, защото не мога да го... Той също ще има нужда от аклиматизация, адаптация. С него май процесът ще е по-дълъг. И финално, седмица преди матч с Локомотив София, реалният старт на новия сезон, готов ли е Берое? Смятам, че днес на моменти така изглеждахме малко по-тежки. Нали, това е и от времето, но следващата седмица предполагам ще е също такова. Смятам, че имаме 7 дни, в които да още повече да се освежиме и да изглеждаме така още по-добре. Но, пак ви казвам, имаме и доста неща от тактическо ещество, които да изчистваме и главно в така по-бързите подавания и по-малко докосвания, с които трябва да играеме, защото това бавене на играта в някои моменти не ми харесва. Благодарим ви, господин. И аз благодаря.